Внимание, току-що бях в Макдоналдс. И именно тук, точно в този Макдоналдс, ядах един шницел, пих кафе и шницела беше отвратен, щях да повърна, веднага го изплюх, защото са сложили отрова тези идиоти от инициативата Лакая на улицата, които постоянно ме следят и вече объркам и думите на всякакви езици, вече съм толкова откачал, толкова ги мразя негрите тази инициатива на улицата, че искам да ги избия всички. Няма ли тук полиция, бе? Няма ли закони в тази страна да ги арестуват? Веднага да дойде полицията да анализира, защото оставих там месото, да го анализира и ако има отрова да бъдат осъдени и изпратени там, където трябва, в затвора. Това е. Аз съм Илян Петров, който съм много афектиран. Всичко добро, да живее България и справедливостта. И винаги съд до крайен предел. Това е. Да живее България. Благодаря ви.